Зует, да. На мен по договор до края на седмицата ми е да си ходя на фитнесче. После 3 месеца съм топло на Малдивите, а ти да водиш сам предаването. Това ми е по договор. Чисто черно на бяло. Ето го, чисто. Искам само... Спечат от продуцента. Правилно, черно на бяло е. Така. Спечат от продуцента. Така. Проблема е обаче, че тук пише Васил Василев. Тоест ти си чел много.